Вие имате ли някакви забележки по тази политика на увеличаване на доходите, което се предприема, включително и увеличаването на минималната работна заплата, защото има доста критики специално по това отношение? Увеличението на доходите трябва да бъде цел на всички ни. И с оглед на преодоляване на неравенствата, и с оглед на доближаването ни до поне средноевропейските нива. Но тук има едно голямо но. Увеличението на доходите трябва да се случва не административно. Не някой с показалката да сочи една стойност и да казва това е. То трябва да бъде следствие на повишена производителност на труда, по-големи обеми производства, нови пазари, износ, нови продукти, квалифицирани, образовани хора, които работят. Тоест, това трябва да бъде естествен процес. Държавата трябва да създаде условие на работодателите за спокойна работа веднъж, за липса на корупция или намаляване на корупцията, за стабилност и предвидимост на бизнес средата в България и на нормативната уредба. Тези фактори, ако се осъществят, бъдете сигурни, че доходите по естествен път ще нараснат много по-бързо, отколкото когато някой административно решава да ги определи. Защото административното увеличение на доходите, не базирано на тези фактори, които споменах, всъщност обезверяват огромна част от работодателите. Едно от най-големите им притеснения за следващата година са именно изключително бързия ръст на нарастване на разходите за труд. Тоест, пътят, по който трябва да стигне до високи доходи, е различен от този, който предвижда бюджет 2020. И четири, особено по отношение на минималната работна заплата. Но ние можем да го кажем същото и за максималния осигурителен доход, защото ние трябва да обясним на така наречената средна класа, хората с малко по-високи доходи. Защо всъщност ние искаме те да дават повече за своето осигуряване? Какво ще получат в повече? Какво по-качествено те ще получат като здравна помощ, например, защото и здравните осигуровки всъщност като средства, ето, те ще се увеличават. Или срещу осигурителните си вноски. Някой това нещо трябва да обясни на тези хора. А всъщност ние правим точно обратното. Ние го увеличаваме, пък ще видим. Не, вие кажете какво ще направите, така че хората да са стимулирани да внасят осигуровките си, защото не е тайна за никого, че не всички в България се осигуряват. Нали, ние имаме един доста голям дял на сивия сектор, в който знаем, че се плащат възнагражденията под масата. Нали, те не минават през банкови сметки да се проследи, или през банковата сметка преминава една част от дохода, обикновено около минималната работна заплата, останалата се получава в плик. Тоест, нека държавата свърши работата си по функциите, по които тя е разписала, да създаде условия. Когато ги има тези условия, няма нужда който и да било да казва на който и да било работодател увеличи възнагражденията. Възнагражденията са увеличени, те покриват размера на трупаната инфлация. Това показват всички изследвания. Тоест, компенсирани са. Но особено при тази липса на хора, нали, никой работодател няма интерес да потиска възнагражденията на работни служители, защото той ще ги загуби. Някой ще му ги вземе на друго място, ще предложи по-добри условия, тези хора ще отидат там. Изследванията ни показват и анкетните проучвания, които направихме с членовете на Българска стопанска камара, че има някаква, макар и почти незначителна промяна в
нагласите по отношение на бизнес средата, но тя е почти незначителна, тя е в рамките на едно повишение от около 2%. Половин година е твърде малък период от време, за да се случи нещо качествено като промяна или като нагласи в бизнеса. Нещо повече, нали, с проектите на данъчните закони и бюджета, всъщност имаше неща, които не говориха за стабилност, а за обратното. Нестабилност, непредвидимост. Така че твърде рано и все още не сме видяли работещи мерки и действия, които да ни насочат към това да вярваме, че имаме някаква по-добра стабилност в бизнес средата. На нас ни трябва двойно по-голям растеж, ако искаме да догонваме тези страни, към които се целим, нали, да стигнем тяхното ниво. За мен също са твърде оптимистични прогнозите на Министерството на финансите за този растеж. Двигател на растежа могат да бъдат инвестициите. Но за да има инвестиции, трябва да има подходяща среда за тези инвестиции. Ако вие сте инвеститор и очаквате разрешение за строеж, но го получите година, година и половина след като сте си подали строителните книжа, нещата няма да се случат. Ако вие очаквате да получите едно комплексно разрешително, което трябва да ви се издаде в някакъв разумен срок от около 6 месеца, но го чакате 2 години и 8 месеца. Това са конкретни примери, които аз ви давам. Трудно ще има инвестиции. Тук не говорим само за преките чуждестранни инвестиции, които са изключително важни, защото всъщност те са повод за това да привличат и други външни инвеститори. Не бива да подценяваме вътрешните инвестиции. А те всъщност и те са малко. За да имаме стабилен, устойчив растеж, вътрешните инвестиции трябва да са над 22-23% от БВП. В България трудно постигаме 17% вътрешни инвестиции, а пък размера на преките чуждестранни инвестиции е около 3,1%, което е твърде малко. Ето това трябва да ни подскаже, че трябва да провеждаме политики на насърчаване на инвестициите. Тук не говорим само за финансови стимули или данъчни облекчения. Говорим за цялостна среда, за бързо обслужване от администрацията, за електронизация на услугите, за бързи писти за инвестиции, които са в високи технологии, които ще водят до разкриване на работни места, и то качествени работни и устойчиви места. Инвестиции, насочени към дигитализацията, към зелената трансформация. Това трябва да бъде стимулирано от държавата. Трябва да има редица насърчителни мерки. Ние сме много често в бизнеса наричаме държавата на санкциите. Нали? Ние чакаме някой да направи нарушение, за да бръкнем в сметката му, да вземем имуществената санкция, да внесем в бюджет. Така няма да получим растеж. Ако ние преосмислим тази политика и от държавата на санкциите се превърнем в държавата на насърчителните мерки, аз съм сигурен, че успехите за всички нас и приходите в бюджета ще бъдат много по-високи, отколкото ако се разчита на санкции.